Правя това видео, за да покажа какво представляват ростните корени. Ето, това са ростните корени. Излизат от мястото на пресадката малко над и точно в пресаденото място, където е сложен новия калем. Ето така може да се изчистят с ножица, ако са такива бели, може и на ръка. Искам да покажа ето как е засята лозата. Лозата е засята перфектно. Мястото на пресаждане е над нивото на почвата, но зимно време, когато се загребват лозята, нали, с орането се обръща почвата и се затрупва това място. Нали. Това е с цел да не измръзне. Се загребват лозята. Тук има много почва и ето резултата. Това нещо първите 2 години от засаждане на лозата задължително се почистват. Да не кажа и 3. Разкопава се и се почистват. Ако не се почистят, тези корени тръгват и взимат силата на другите корени. Ето тук е място на пресаждане. Ето точно тук е място на пресаждане. Ето докъде, не знам дали се вижда хубаво. Виждате колко, поне 2 пръста нагоре е пресадката и колко много ростни корени беше пуснала тази лоза. По принцип почистването на ростните корени става юли месец, но на мен ми е много горещо тогава, трудно се копае и го правя сега, май месец. Един път и есента още един път. Тези коренчета сега, те ще изсъхнат тук и няма никакъв проблем. Лозата се работи надолу, корена се работи. Ето това е млада лозичка. Ето тук ресите. Няма да показвам друго. Ето това са ростните корени, които задължително първите 2-3 години се чистят с разкопаване и изрязване. Успех на всички колеги!